Здравейте, YouTube! Ние сме Flex TV Productions и снимам от групата. Това е един Minecraft клип, в който ще ви покажа един небългарски сервер, но много известен, много готин. В момента то са много уроди, това са всички уроди. Това са хората само на спаун, но аз в този сервер играя само PvP, защото обичам PvP и сега ще отидем на PvP. И в PvP са толкова хора, погледнете колкото са много. И да. Той PvP-то е хак, в смисъл то world е за хакери, които в момента всички ползват хак, там дето е това по full PvP, че това, всичко е PvP и тук са позволени хакове. И в момента аз съм с хозуни и ще оставя в описанието там за хозуни, музуни, блъда. И сега ще отидем да се бием. И това е сервера. Виждате, PvP е много готин. И сега ще побием хора. Мисля да не е много дълъг този клип. Поне, мисля. Аз ще пробвам да убия Тосманга там. Тосманга. Тосманга. Бам! То пусна лек. И така ли е, само Legend. Golden Apple, аре. И там има едно чаве. Поне мисля, че е чаве. Ще пробваме да го чаве. Но ме кефи този сервер. Уникално готиния е. И тук има админ. И да, ето виждате има админ и не банват хора. Даже умер. Ето, не банва хората, така че ако не ми вярвате, сервера е хак. В смисъл PvP лора да е за хакене, така да се каже. Мале. И като убивате хора, хем ви дава пари и хем XP. В смисъл, ако го цъфнете с Fire Spec Match, той е тук, вие сте там и той умре, автоматично XP-то ще се върне ще отиде при вас, а не е нужно да ходите до него, за да взимате XP. И сега ще убием този. Това ми е любимото място, гледайте сега в тази планинка какво става. Тук влизаме и Motherfucker Beach! Мри, вижте, един се скри. И ти ще умреш, нали сеш? Ей, хак, ела тук. Ела. Спи. Хайя. What the fuck? Така ли? Добре, сега ще видим. Може да се бия, за какво аз не мога? Защо? Ела тук. Глед! Това нещо е бъгнало. Ударих ли тебе, пачадолна? Ударих ли тебе? Мри. Охо, дома меч. Шит! Добре. И да, това беше сервера. Мерси, че гледахте клипа. Please subscribe. Давайте times up и очаквайте още клипчета в серверът или на Minecraft Survival, например. И да, ще гледате този клип, очаквайте още клипчета и чао!